Някога казвали ли са ви, че смехът е здраве, че лекува всяко едно нещастие и че когато се усмихнеш, винаги това води до добро състояние на твоите чувства? Днес няма да е така. Днес ще правя Don't Wow Challenge и ще ям чили. И така. Здравейте, дами и господа, деца на всички възрасти. Вие сте с DG Production. Аз съм Денис. Приятно ми е да снимам клипове за вас и да се забавляваме. А точно в този клип точно това ще правим. Поне аз ще го правя, но с доста болезнено нещо. Ще ям чили и естествено няма да е добре за мен. И така, хора, да започваме. Да видим дали ще издържим предизвикателството, да не се разсмеем. Горкото детенце го прибиха. Котката се изплаши. Внимавай, ще паднеш. Ще паднеш. Казах ти, че ще падне. Ще падне. Мали, цялото къдне да се падне. Опа, падна. Съжалявам. Опа. Леко, че падна вече. Робокоп. Хубави шини. Как се изплаши. Когато се изплашиш детето. Вау. Значи хора, тук да ви кажа, че няма начин да се смея на тези видеа. Просто е невъзможно. И трябва да почне да правят по-смешни видеа и просто спрат да ги правят. Ето ще се запалим. О, кученцето са ми добре. Санела, не е добре. Яка песен от моето детство. Спивам се. Леко ще паднеш. Давай, бабо. Давай. Точно така. Това ми е познато. Много си хубава. Хедшот. О, колко сладко спи.
Имате ли кажи във вас? Полези се. Ай, какво ще се случва? Ще спънеш. Подплъзна се. Мале. Това хора не са просто обикновени клипчета, на които да се смеят. Това са клипчета, които ви показват какво да не правите, за да не ви се смеят на вас. Защото ако ви се смеят на вас, ще ви падне много ниско самочувствието. Затова, когато ви гледате тези неща, не гледайте да ги правите, а гледайте въобще изобщо да не ги правите. Защото аз ще се смея на вас, а не вие на мен. И въпреки това се смея. Момичето падна. Той се катери. Това ти падна кърв. Супер Марио. Не яжте канела, бе, това е гадно, бе. Защо го ядете, бе? Това цел черпак. Да не се задавиш. Не завърши добре това. Погребаха го. Взимай парите му. Добре, продукшени, това вече ще е края на видеото. Ето вижте тук лъжицата с чили, която след малко ще се разтече. Ще изям, защото не се засмях и мисля, че трябва все пак да го опитам това чили, защото така съм го и купил. И все пак се засмях веднъж, така че ще изям тази лъжица и така. Така, след като изядох чилито, устата ми пари. Вече се нагорещих даже. Потекоха ми сълзи. И така, добре, да продължаваме към края. Първо, този чалендж беше много лесен. Аз, примерно, когато искам да не се засмея, колкото и смешно да е, мога въобще да не се смея. Второ, кога ще качвам клипове следващия месец, за да не ме питате, ще качвам клипове, може би не първата седмица, т.е. не следващата или последващата седмица. Втората седмица на февруари ще кача един клип и накрая на месец февруари, на 25 февруари, ще кача още един клип, защото тогава ще имам олимпиада по география. Забравих да ви кажа, бях на олимпиада по география тази неделя, която мина, и когато бях, там рецитираше всичко. И във вторник видях резултатите и ми казаха, че аз
съм класиран за областен кръг и ще се явя във Враца и може би ще снимам влог за пътуване до там. И така. Добре, това е края на видеото. Благодаря, че бяхте с DG Production. Моля, абонирайте се. Ако ви е тъпо видеото, извинете, но все пак не можах да се разсмея. И така, моля, абонирайте се, харесайте и коментирайте, защото коментарите под клипа са важни за мен. Все пак правя нещо и трябва да се оценява. И така. Чао, до следващия път. Благодаря, че бях с DG Production. Харесайте това видео и се абонирайте. Довиждане.